Господин Михайлов, разбираме, че вие се занимавате с организацията на така важни предстоящ мач с ЦСКА. Важен за червените, важен и за вас, от гледна точка на това да подарите още един празник за любителите на футбола. Точно така. Първо, здравейте на зрителите на канал 3. Организацията за мача, почти всичко е готово. В смисъл, чисто организационно, нали, с полицията е сключен договор, с пожарна, с линейки, общински съвет и тем подобни. Доста усилия ни костваше. Да се надяваме да се получи, нали, тия усилия да бъдат възнаградени, да се получи един празник, както за феновете на ЦСКА, така и за футболната общественост в град Пазарджик и околията. Първи матч на Чико Бяга извън собствения стадион, домакинство извън вашето, извън селото. 250 полицаи ще пазят. Къде срещнахте трудности по време на организирането на този матч? Трудности имахме, нали, разговори с полицията. Тези 250 полицаи, това е една превенция. Знаете какво се случи на срещата между Левски и ЦСКА от 19. Имаше вероятност да има и фатален изход. Това момче, което беше ударено с бутилка, дано, нали, пожелавам му да е жив и здрав, да се възстанови бързо. Това е едно подсигуряване от страна на полицията. И така, трябваше, за да, нали, да не допускаме такива неща, които, мое мнение, насилието няма място в футбола. Има, футбола е велика игра и трябва да си остане една игра. Всичко трябва да се решава на терена, на ниво В група. Мисля, че това си е тяхно мнение и ние трябва да се съобразяваме с тях. Ще спечели или ще загуби по-скоро Чико Бяга финансово от организацията на този матч? Аз се надявам балансът да бъде в крайна сметка плюс и минус да бъде нула. Не търся финансова изгода. Това е среща, която, знаете, при мен се получи, нали, моето семейство, трагедия. 20 дни от загубата на брат ми. Затова положих доста усилия. Сами ще видите, се убедите по време на матча, да го изпипам, да го нагласа, нали, да нещата да са точни, чисто организационно, публика, полиция, екотоалетни, фирма за кетеринг за официалните лица, пропуски и така, в памет на брат ми. Това е целта, да се получи един празник, футболен празник, без значение от изхода на срещата. Как се справяте без него? Със сигурност е доста трудно всеки ден да сте тук и да продължите това, което той започва. Трудно няма. Няма мерна единица, за съжаление, която да опише загубата. Трудно ми е, смисъл такъв. Ние имахме доста силна връзка. Нямам избор. Нямам друг избор. Трябва да се справя. За сега успявам. Нали, с отбора и с общи начинания, които имаме. Дай Боже да продължа така. Ще играете ли в двобоя с ЦСКА? Трябва да попитате треньора Спас Пасов дали влизам в неговите планове. Той си решава еднолично. И да не играя не е загуба. Пак казвам, разчитам, искам да се представим достойно. ЦСКА, да не повтаряме клишетата, не е за тази група и като качества, отбор и чисто организационно. Не сме на едно ниво, ще се опитаме, доколкото не стигнат силите и възможностите, да се противопоставим. Все пак, как бихте определили един матч с ЦСКА като така доста голяма разлика между другите отбори в групата, а и не само, просто едно име, което попада изведнъж в аматьорския футбол, на един на футболен грант и общо взето променя така облика не само на самата група, но и изцяло на аматьорския футбол. Аз съм футболен човек. Жалко е, че ЦСКА е, нали, принуден да играе в третия ешалон. Аз им пожелавам и съм сигурен, че те ще изърят своя път и по един или друг начин. Пак
ще се върнат там, където им е местото и ще радват публиката и ще постигат същите успехи в Европа. Чакате ли се с нетърпение някой специално футболистите на ЦСКА? Имате ли така контакт с някои от тях, предишни срещи на терена? Не, не съм играл на такова ниво. Повечето футболисти, знаете, са играли професионален футбол. Чак такива сантименти нямам. Пак казвам, матч. Искам да се представим достойно. Гледахме ги, имахме възможността да ги гледаме, нали, на живо. Млад отбор, натрениран, научени футболисти. Ще бъде трудно. Матчът ще покаже доколко ние сме готови за тази среща. А стряскат ли резултатите, които се получиха до сега в матчовете с ЦСКА? Ами, чак да стряскат, не. Ние имахме контролна среща с отбора на Ихтиман. Познаваме се, имаме, нали, приятелски отношения. Първия матч загубиха 3-0, ние Ихтиман ги бихме 5-0 в последната контрола. Чисто математически в кръга на шигата. Вижда се, че ЦСКА е с класа на другите отбори. Доказаха го, биха и Септември. Бистрица е техния преследвач с равни точки. Първия матч играхме тук, бехме домакини на Бистрица. Загубихме с един гол разлика, като имаме и 3 гриди. Те можеше да отбележат още 2 гола. Доста двустар матч. Така че мисля, че ще се представим на едно добро ниво срещу ЦСКА.